Добре. Айде, айде, айде! Сега имам интернет. В компютъра. Я, казва ли? Я. Сега, Тошко ще стане компютърджията, и лаптопчията, и мастърджията, и ремонтията. Те, наде! Виж, видеокамера ма тебе. Що той ма? А? Къде ти еш ти? Напред е. Тя, давай, какво е? Какво гледаш ти ма? Камера ме вземам, за интернет ще дам, изтонявам към махалата, дето ще ви кажа кой не живее тук. Да. Не, ще живея в друг град. Искаш ли песен? А? Айде да видим. Шабам! Напред на мъде. Скати, фал да ти гледам. Раз... Раматито вече, детно мае жера, шестра не е тиле, оброма се домиче. А то ще вече? Сестра тафу, кини рама. Е, прави нещо дърво. Дърво ти не знаеш, виж. Певец ще станеш. Идете Копанарски. Сафуру до комичи да ковиди, пири на поручи да пой. Ти коши та от много порада, е сеча под нея тъди чогола. Ти корто дома, че ди то сто ви мед, си чогола бачата и не че гиде. Попова ми пътери на тавчуа, и гнима че да даме яре. И рабоши са тако ди, упомотат кита тако рута ди. Ше тако дуна ти дубуру на, те не сто дума тяри дубуня. Таро тако ши дуна. Нещо друго прави, нещо друго. Нещо друго. Що прави певец, нещо друге. Ко друге? Е нещо... Кото? Кубо нещо, ама. За душата. Дайте по-натък. И малко като чека, ако играеш напросто супер, ще станеш певец. Дай, ще ги фана тези. Ама ти ще пеят игре. Не, бе, ти по-хубо играеш. А ти много хубо играеш. Рождито познаваш ли наша? От него по-хубо. Дай, ще ги фана, ти съм малко. Дай, ще пеят друга песен. Ама, играй малко тъй. По-интересно да стане за песента, дай. Аре, бе! Е, тук е. Ай. Е, сега певец се излиза в сцената. Тошко. Тъжна песен. Тъжна песен. Мае на зазна и макина, куре и руби жарода. Компютър вам се. Гере обърня. Зеща мати зарата чица ми. Кураци ти там изтачи. Ай, лана, сам сега. Ай, вари малко. Браво, браво, вари малко, браво, браво. Вари. Тири си тири. Вари. Певеца, вари малко. Мама, трябва да вариш ти там. Вита разпонничи. Аз съм мастила, исто утраштина. Ай, Тошко, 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 той тук пе, ади ще залеп. Не, не, вари. Ай, бе, ще залепа пари, бе. Да, залепи. Ама, айде, Лачко. Сега идва Тошко певеца, Тони Стораров. Знаеш ли химна на България, бе? Не знам. Ама, той е най-добрия певец. Искаш ли диско да пе? О, да, бе, да, бе. Е, малко да играй, бе. Не знаеш химна.
И къде е там? Е, ваш спирката не става ли? Става. Е, дай тесна, ваш там. Къде е баш това? Влизай с това. Да не ги събърш, папа, не, не. Леко, леко. Къде е това? Виж там вътре. Къде да ти имам яма? Вижда ли се добре? А? Ядем, вижда ли се? Кво искаш? Тошко! Не е ли там? Каза да ги ставиш при айсалката. Къде е той? О, виж къде е той? Ти е там. Е там. Току миката ми пади по рибоса, по има тайки млуда пачингата, я ту мребата бингата, суку дома пайкера, то ми када са ядо, кене не пайяла са, шкода пайяла са, гуде ва пайяда са, кидо до пайя. Кеста до бета си скачо ваба падин за ча, пудина са кену, сича жа, пугнина сича, корова пия са, чугу ми ма сича, тарова таку ми да та киле шо зоча, кике ката то роду та панда ча гуда. Друго. Сега друго. Кажи, оркестъра. Пена 100 кило, е. Болима куя. Болима кура за тебе. Не, сега. Болима кура за тебе и за тебе. Аре, ай. Дайте. Хас маркари за тебе и за тебе. Тя не се вижда, бе. Аре, сега, на... ела там, Тошко. Ай, ги тренимо музео, кружка, ня на нито ли. Аре. Ай, ладо, това ми. Сега. Ела, виж къде ти. Докара чантата. Е, зябаш. И що с какво? Искам да пееш, Тошко.